В столичната зала Трядица се проведе детски айкидо фестивал 2019, в който участваха мълчугани до 12 годишна възраст. Целта на фестивала бе да се съберат на едно татами всички млади айкидоки. Айкидо е средство, чрез което всички заедно, растейки и развивайки се, можем да направим обществото ни по-добро. Без значение в кой куп или град се намираме, практикувайки заедно, помагайки си взаимно, учейки се един от друг, създаваме едно по-добро бъдеще за нашите деца се казва в поканата на организаторите. Организатор на фестивала е Кодомо Айкидай България с подкрепата на Айкидай Айкидо София и Айкидай Айкидо Скул.